Хей, дружина, какво правите в тази прекрасна неделя? Надявам се да е неделя и да съм си спазил думата от предното видео. Другата седмица в неделя след седмица ще има видео. Гарантирам ви. Днеска ще си говорим за най-титаничното ново аниме от предния сезон. Нали, защото това е много голям и е като титан. Не, това разкарай го, той еволюирал елф от тук. Това имах предвид. Предният сезон на аниметата беше изпълнен с поредица откачени събития. Видяхме тинейджър, който го тормозят в училище. Видяхме и тинейджър без родители, такъв, който остава без тях. Започвате ли да виждате патърна тук? Но тук, сега няма да ми повярвате, но тук главният герой не е десетокласник, или поне не на години, което ще се очудите колко голяма рядкост е това. Защото винаги съм се питал как? По дяволите! Никой не е поставял под въпрос защо пращаме 15 годишни деца на бойното поле да се бият, убиват и умират. Не че гледам към някой идея. Attack on Titan, Naruto, World's End Hare. Кайджо номер 8 е аниме за този... Чак на 32! Вижте го колко е стар! Вау! Това там бели косми ли са? Сигурно е много тежко да си толкова стар. Добре, че аз никога няма да остара. Добре, че аз поне съм далеч от неговите години. Не, чакай, спри! За малко. Мисля, че... все още мога да продължи да му се подиграва. Той се казва Кафка и когато е бил дете е направил обещание на това малко, невинно, беззащитно момиче на име Мина. И тя е тъжна, защото кучето й е умряло... Родители нямаш ли? Че ще избият всички кайджута. И 20 години по-късно тя е най-популярният главнокомандващ на отряда за избиване на кайджута. До такава степен, че вдъхновила цели поколения да ходят по нейните стъпки и да станат като нея. Тя е като шибания Роджер. И всичко това заради шибаното куче. А междувременно Кафка е чистач. Може би и неговото куче трябваше да умре. Но пак този бургер изглежда откачено вкусила я. Стига! Нашето братле се е пуснал по потока на живота и го отвело на място, на което той не е доволен. Той непрекъснато си мисли, докато гледа постиженията на Мина, че трябва да е до нея. Да бъде там, където е тя. Да бъдат заедно в това. Един до друг. Гръб до гръб. Гъс до гъс. Абе, братето е хлътнал, някакво да се лъжим. Може би трябва да й купи ново куче. Моето куче е наскоро почина. Името му беше Кирчо. Но не ме виждате да ходя да убивам кайджута. За сега. Чекай! Оп! Кричо! Я тук! Сладур! Може би сега е мой ред да избия всички кайджута. Но един съдбоносен ден той поглъща това. Не знам какво е това. Може би е кайджо, а може и да не е. Нямам представа. Та той се превръща в кайджо заради това и сами може да видите, че той изглежда изключително заплашително. Това е вид на някой, който ще сява страх в едновременно врагове и съюзници. Тялото му изглежда като натурално създадена машина за убива. Той да не би да пикае през раната си. Как по дяволите току-що загуби 200 аура? Не е повод за празнуване. Кафка и неговия най-добър приятел Рено се записват, за да станат част от този отряд срещу кайджута. Там те срещат третия главен герой на историята Веджита Кикоро. Кикоро е подобна на Ерис от Мушоку Тенсей. Знаете как е нагла, уверена, груба и с бащински проблеми. Та по време на теста изкача този пич, който прилича на левел 4 демон от The Greyman. И спуква от боя Кикоро. Той прави дупки в Кикоро. Пауза. Нека да се опитаме да останем в червено-белия сайт за сега. Черно-оранжевия е по-опасен. Моето момиче е на ръба между живота и смъртта и точно когато е на път да умре, нашия Кафка я спасява и вдъхва наново надежда за живот. Бащински проблеми казахме по-рано, нали? С малко проучване стигнах до заключението, че Кикоро е на 18 години. Не знам за вас, момчета, но за мен това са солидни доказателства. Което технически можем да кажем, че е законно Кафка да я... Та Кафка я спасява и влиза в отряда заедно с другите. След което на следващата емисия това кайджо от изпита се появява отново, след като е бил победен като отбор ракета. Само се очудвам как не каза: ние пак ще се върнем, това не е последния, в който не виждаш. И си проси втори рунд. Обаче Кафка дори не го отразява и просто се взира в него, докато не му доскоча и не реши да го ланшотне. Не се притеснявайте. Сигурен съм, че от тази атака никой не е умрял. В смисъл, той мина само през 4-5 улици.
Нали, не е кой знае какво. След това изкача Кайджу номер 10, който напада базата. И там виждаме как ще да протече битката между Ливай и Зик, ако Ливай не беше Ливай. Мина обаче намина да ги спаси и да снайперира Кайджуто отдалече. Обаче се оказа, че има бомба и Кафка си разкрива прикритието, че е Кайджу пред всички, за да ги спаси. След това стигаме до въпроса да бъдеш или да не бъдеш бясно каре на Кайджу. Да бъдеш или да не бъдеш Кайджу, исках да кажа. Да бъдеш или да не бъдеш, ясно карай на червено. И накрая виждаме битка за това кой да бъде дадито на Кикоро. Не се съмнявайте в нищо, което казвам, аз говоря само в факти. Какви са тези цигански фейлетони? Аз лично доста харесах това аниме, защото се усети така сякаш главният герой не е категорично главен герой, или поне не единствения. Всъщност имаме трима: Кафка, Рено и Кикоро, които и тримата имат еднакъв потенциал да са еднакво релевантни за напред в историята. Не както става в повечето поредици, където главният герой се изстрелва на космическо ниво и започва да жонглира с слънца, докато всички други герои ползат по земята и чакат да бъдат спасени. Това винаги е било един от най-големите проблеми на поредици като Наруто, Блич и всеки един исекай някога. Аз наистина имам силното усещане, че тези тримата ще се развиват релевантно един на друг. Нали? Разбира се, ако автора не реши да изкара добра ситуацията. Основното нещо, което главният герой репрезентира, е, че той е някой, който има мечта, има цел, но пътя на живота го е отвел на място, на което той не е доволен да е. Но реално той никога не се е отказал и не е спирал да мисли за мечтата си, просто никога не е хвърлял 100% от себе си в това да я постигне, защото винаги се е опитвал сам. До момента, в който не дойде някой, с който могат да се целят в една посока и да си бъдат опора един на друг, подкрепа един на друг. Това му даде сила да вложи всичко от себе си, за да може да направи първите си истински стъпки към целта си. С други думи, да имаме хора до нас ни прави по-силни. В това да вървим напред и да даваме всичко от себе си. И това е причината, поради която Кафка прогресира в мечтата си. Или е защото се превърна в едно от най-силните кайджута. Трудно ми е да преценя. Така, казал съм го много пъти, но аз обожавам олигофрените в моите анимета, а Кафка е един от най-големите такива. Много хора имаха проблем с него и това, че е супер голям лиглю и че е много несериозен, но аз противореча на това, защото той е сериозен винаги, когато най-много се налага. Никога не е имало супер сериозен момент и цялата атмосфера да се разруши, защото Кафка е лиглю. Не е като момиче да е на прага на смъртта и да е получила травма до края на живота си и секунда по-късно главният герой да се забие в гърдите. И аниматорите да хвърлят бюджета в това да нарисуват извивките на тялото й. Fire Force, by the way. Като заключение, вероятно любимата ми част от анимето беше колко забавен беше главният герой, озвучителя му и взаимоотношението му с другите герои. И също, като стана въпрос за другите герои, също беше много приятно това, че целият отряд се държит като семейство един с друг. Някои дори имат по-специална динамика един с друг и като цяло те слага усмивка на лицето, когато ги видиш всички заедно. Как прекарват време заедно, отвъд просто работа и убиване на кайджута. Смеят се, базикат се, бият се, тренират заедно, ходят на почивки заедно, спят заедно, къпят се заедно и осъзнах, че започне да звучи гей. Сега, като се замисля, май са нещо повече от група приятели. Това, което се опитвам да кажа е, това беше един от недъзите ми с Блич, това, че там виждахме героите заедно само когато трябваше да вършат работа, което го накара да се усеща така, сякаш ще са повече като колеги, отколкото като приятели, с които да прекарваш забавно време заедно. Затова аз много ценя тези забавни, сладки, гуфи, гей моменти между героите в анимета като Fairy Tail, Маги, One Piece, Jujutsu Kaisen, Black Clover, Chainsaw Man и още много други, сред които вече и Кайджу номер 8. В смисъл, не може да погледнете това и да ми кажете, че не искате ли с тях на тази снимка. А колкото до оценка на Кайджу номер 8 му давам 85 от 100. Кафкачета. Искам да отдам и големи благодарности на сладурите в Patreon за това, че ме подкрепят директно. Кърст, Алекс БГ, Памдарк, Гиртрик, Стоянов, MLP31 и Синдрономикс. Много ви благодаря отново. А ако искате вие да ме съпортните директно, Patreon е наистина най-добрият начин. Благодаря ви много. Това смятам да е от това видео. Благодаря ви много, че гледахте това видео. Определено не се забави много повече, отколкото трябваше. Гаранция. Но хей, и ти слати, както се казва, някой път се случва. Но следващата седмица, ако видеото ви е харесало, оставете по един лайк. Ако искате да видите още аниме, контент, сабскрайбче с камбанка, много ще го ценя. Благодаря ви много, че гледахте и не спирайте да лафите за анимета. Peace!